С вариант за запазване и социализация на откритите археологически разкопки край Покровник излезе инициативния комитет днес. На пресконференцията присъстваха председателя на комитета Лазар Андреев, Стефан Новоселски, Илия Ласин и Калина Настасов. Изместването на трасето според проучванията и мнението на експерти, които инициативния комитет е събрал, е с 560 метра. Варианта, при който предлагаме, е съгласуван с фирма, която се казва Large Infra Project. Те са разработвали проект на магистрала в Румъния, която е 90 км и е по-тежка от Кресненското дефиле. Тоест това, което ние имаме като информация, като финансова рамка и като изчисления са направени въз основа на това, което те са ни предоставили за възможността трасето да се отвори, както към момента е в археологически обект двата лъча, да се отворят с 280 метра и да се случат под трасето, като увеличаването на трасето, т.е. това, което ще трябва допълнително да се инвестира, е 560 метра. А според варианта, който проектантската фирма Large Infra Project е предложила, изменението на тези 560 метра от автомагистрала Струма ще струва близо 1 милион и 8 хиляди евро. Е в размер на 1 милион и 8 хиляди. Тук включваме проектиране. Отделно това, което трябва да бъдат обещани собствениците, са 36 декара. Ние сме заложили по 1500 лева, при положение, че предходното разплащане е било по 200 лева на декар. Т.е. доста над това, което е заложено. За стадиона, през който се минава, също са заложени цифри. Т.е. по това, което ние сме фирмата, която е проектантската, са заложили е милион, в момент само да видя точната сума, 1 129 700 евро. Това е което дават като предложение. Това, което обаче ние седнахме и направихме като изчисления въз основа на публичните данни, които са оповестени за 12 км трасе, т.е. за лот 3, това, което се знае, за 18 милиона, на 12 идват близо около 7 милиона. Т.е. тези 600 метра, да ги кажем, по 7 милиона са 4 милиона и 200. С другите разходи, които са за проектиране, ние сме ги заложили 3% и половина от стоеността на самото нещо. Като крайна сума можем да кажем, че се получава 4 милиона 437. Тоест, какво е това? 4 милиона 437 с изчисленията, които ако с евро, извинявам се, евро, ако се... 437 хиляди евро. 4 милиона 437 256 евро. Близо 4 милиона и половина. Вивявам като крайна цифра са отчуждителни, заплащане на отчуждяване на земи, проектиране, изграждане на магистралата. Това е крайната сума, която ние изчисляваме. Това, което са изчислили професионалистите, е 1 100 000. Тоест, ако вземем нещо по средата, е 2 милиона и половина, което много се отдалечава от тези 45 милиона и 80 милиона, които бяха хвърлени оня ден на обекта. Председателят на инициативния комитет Лазар Андреев внесе яснота и относно времевата рамка, в която могат да се осъществят дейностите по преместване на трасето. Трасирането на магистралата, отчуждаването и изграждането ще се поберат в рамките на година и половина. Тоест, това, което има да изпълнява фирмата, изпълнител по договор, ако започнат след 2 месеца, ще завършат това за година и половина и ще имат остатък от една година до края на договора. Или 2 години до края на 2022. Или 3 години до 2023. Тоест, това нещо няма по никакъв начин да възпрепятства спирането на магистралата. Ние сме за магистрала, тя ще стане в рамките на година и половина и ще свърши, и ще започне, и ще свърши целият процес една година преди да е крайния срок на фирмата изпълнител. Нямаме нищо политическо. Не присъствам тук като политическо лице и не си правя никаква реклама. Тук съм като гражданин и като позицията на държавник, управляващ тази област и носиш отговорност, защото господин Таспо сега ме обвини, че аз съм си сложил подписа за първото трасе. Аз го заявих и пред вас, при BTV първото предаване. Да, наистина, първото трасе минаваше там, където тук е отразено. Ето това. И сега вече дали е производно, дали е обслужван частния интерес, ние питаме къде е държавния.
И тук говориме за културно-историческо наследство. Няма да ви посочвам Стара Загора, Перник, няма да тези обекти. И това, което доцент Димитров наистина ме ме накарало, защото той от 2-3 години се познаваме и с Лазар затова прегърнахме тази идея да му помогнем. Но те работят под огромен натиск. Дори и професор Овчаров, ако сте гледали по канал 3, говори с нощи, нали, за големи бизнес интереси. Нашия интерес е за запазване тази цялост. Това, което доцент Димитров говори за консервиране, за прехвърляне, да, ама не. Ние говорим за запазване на тази цялост. И като анализ икономически, аз благодаря, че това е свършен огромен труд от експерти, не се касае за много средства. И понеже господин Тасков, той до вечер на обсъждането и може би госпожа Шопова попита за какво ще бъде пленарна зала в петък, дали ще има референдум или не, господин Камбито беше предложил да се проведе обществено обсъждане, нали, което не знам вие дали сте го прочели, то те не го беха прочели, че няма право такова обсъждане да го провеждат гражданите. Там кратко и ясно е записано кога може да се провежда обсъждане в тези урни до колко хиляди жители. Там пише. И с господин Стоянов го извадихме, прочетахме и аз затова излезах там в зала. Исках тук да присъствам да обясна тези неща. Изказваме се много неподготвени, рекламираме някои неща, а това, което трябва да рекламираме, историята на Благоевград, това е нашето желание.